Младо семейство сме и на месец общо получаваме 3700 лева заедно. Имаме си малко бебче и както може да се досети, животът ни се върти около него. Затова ползваме този бюджетен шаблон, за да знаем винаги къде отиват парите и какво можем да си позволим. Имаме 3 кредита. Ипотека 700 лева, вноска за кола 200 лева, бебешка количка 150 лева. Месечните сметки, като ток 70 лева, вода 35 лева, интернет 55 лева, телефон 10 лева и за Netflix 5 лева. Бебешките харчове са ни много. Пелени, мляко, мокри кърпички, кремчета, дрежки, около 850 лева. Храна за нас 500 лева. Готвени всеки ден вкъщи. Бензин за колата 350 лева. Лични разходи, козметика, кафе, дребни неща 400 лева. Каквото остане всеки месец заделяме. За черни дни, за някоя бъдеща ваканция и за наближаващия рожден ден на бебчо. И малко за ботокс. Бръчки ми излизат вече от недоспиване. Ако и ти искаш да поемеш контрол над парите си и да можеш да заделяш, хареса и коментирай видеото. Ще ти изпратя линк към шаблона, който използваме.